Здравейте от мен. Сега във връзка с постановката на Капанадзе тествах няколко схеми и тези модули, с които разполагам, реших, че мога да ги вложа, а именно дросел за 380 волта. Неговия игнишър, така наречен игнишър, те се ползват за натриеви лампи. И на мястото на лампата съм включил тази свещица, автомобилна свещица. Като между автомобилната свещ и игнишъра съм закачил входа на импулсен трансформатор. На един от изходите на импулсен трансформатор съм закачил една луминесцентна изгоряла лампа, която би трябвало да бъде изхвърлена вече, но според мен здрави неща се получават, а именно включваме постановката. Включвайки постановката, ще захраним дросела, който е за 380 волта, пак казвам, игнишъра, който е за 220 волта, и на място на лампата е поставена свеща. Идеята е свеща да бъде искрище. Но какво се получава? Включваме, за да покажа, че всичко това е свързано. Ето го захранващия кабел. Включваме. Електрода на свещата направо почервеня. Все едно, че работим с електрожен. Може би е време да си намеря или да седна да си сгубя някое искрище, което да е затворено. Използвах тези искрогасители, стъклените, които се ползват на платката на кинескопа на монитор. Обаче ще стана на парчета. Извинявам се, че нямам фокус, но има едни затворни типи искрогасители, но те са до 1 кВт, по-големи как да намеря. Може би ми трябва по-голям, за около 5 кВт. Отгоре-долу такива са параметрите на игнишъра. И трябва да поработя малко по изкрището. Но смятам, че ефектът, който се получава, е доста добър. Поне аз така го определям. Критиката оставам на вас.